И още в емисията гаражите в София са все по-скъпи. Това показват данните на агенциите за имоти. Цените могат да достигнат и до 90 000 евро. За толкова може да се купи панел на гарсониера в столичния квартал Дружба, казват от бранша. В столичния квартал Стрелбище паркирането често е мисията невъзможна, разказва Иван Кръваев. Ужасяващо. Колко време отнема? 20-30 минути поне. Под 40 евро тук гараж няма. И не се продават. Ако случайно някой реши да продава, купувачите са много бързи. Беше с някакъв друг апартамент и просто за 3 дена изчезна буквално. Средните цени на гаражите в столицата са между 35 и 40 хиляди евро. Паркоместата между 20 и 30 хиляди евро отчитат от компаниите за недвижими имоти. Цената на един гараж в София е колкото апартамент в провинцията. Долу-горе такова е положението в момента. Прогнозите са, че ако колите в столицата продължават да се увеличават заради притока на хора в града, цените ще растат. Виждаме един такъв ръст около 10% на цените в София. Предполагам, че това ще засегне и съответните цени на гаража и паркоместа. Те са имоти, те са необходимост, така че това ще е през тази година. Най-търсени и най-скъпи са гаражите в центъра на столицата и близките до центъра квартали. В определени райони като център, като Лозенец, като Изгрев изток се наблюдават цени на гаражи надхвърлящи 80-85, дори и 90 000 евро. Освен от района, цената на гаражите зависи от това колко лесен е заходът с автомобил към тях и има ли зарядни станции за електромобили. А наемите на добър гараж могат да достигнат и 200 евро, което ги прави добра инвестиция, защото търсенето е високо, отчитат брокерите. За BTV новините, Румяна Стоилкова.